Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за официалното приемане на еврото и отражението върху бизнеса и пред какви предизвикателства е изправен бизнеса във връзка с адаптирането на своите търговски взаимоотношения към новата реалност. Често получавам запитвания, трябва ли да променяме действащите договори, как правилно се превалутират цените и плащанията, какво правим с договорите за наем и лизинг, трябва ли да актуализираме общите условия, може ли контрагент да откаже да плати след превалутиране. Основният принцип, който е заложен в закона, е непрекъснатост на договорите. Това означава, че въвеждането на еврото не променя валидността на вече подписаните договори. Всички суми в лева се считат за суми в евро, преизчислени по фиксирания курс. Приемането на еврото не е основание за едностранно прекратяване или промяна по условия на даден договор. По-големият риск е свързан с налагане на санкции от Комисията за защита на потребители при некоректно превалутиране. Освен това се създава една предпоставка за съдебни производства в връзка с така нареченото неоснователно обогатяване относно грешки в договорите за наем или лизинг, които могат да доведат до едни дълги съдебни процеси. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.